взех ти пореден двубой, лесен ли беше, как го видяхте? Много лесен матч. Добър вечер на уважаемите зрители първа. Много лесен матч, то резултата го показва. Дори не можах да проборя колко гола вкарахме, както винаги. 8 на 4. 8 на 4 е уникално. Пак гол в матч, нападението бележи. Вратаря, който е в момента тук, спаси доста положение, поне аз доколкото видях. Как видя работата си? Ако не бях да излезнал дори напред и гол нямаше да получим, дори според мен. Лесен матч, интересно, гол майстор стигаме тук до нас. Водите убедително в класирането. Предполагам, няма да изпусти последните няколко мача. Абе, никога нищо не знаем. Чакам и дербито с Бонели. Стига с това дерби с Бонели, не е важно. Седмица, да, играе първия срещу втория, все пак е дерби в първа група. Отложена среща, имате и служебна победа срещу C5 през седмицата. Така че, какво да очакваме срещу Бонели в края на уикенда? Ами, двата отбора са си почти осигурили участие в горната група. Едно дербенце, така ще направим. Без много напрежение и ще победим. Надяваме се един спокоен мач да стане. Да. Специално за Бахчевана много да се отпусне, че нещо... Едно баш, че има една бутилка, чакаме след мача от Бахчевана. Абсолютно, да. Една бутилка уиски обеща момчето. Тоест имате за какво да играете? Имаме и за какво да играем с стимул. То първите две места са ясни, друг стимул си вкарахме. Да, това е целта. Пожелавам ви успех, момчета. Мерси. Аз само искам да добавя още нещо. Днеска играхте един турнир в памет на нашия общ приятел Жоро, Жоса. Бог да го прости, момчета, нали? Как видяхте там турнира? Печелиха гарата. Мисля, че заслужено. Не можах да видя последните мачи. Приятно турнир, че видяхме си приятели, събрахме се по един не много приятен повод, но... Какво да кажа? Сега такъв е живота. Този турнир ще бъде традиция, смятам. Традиция, надявам се всяка година да го има този турнир. Турнира ще го има. Ама него, да не се слушат участниците. Адмирация. Абсолютно, да. И към не участниците, не адмирация. Всички, които събрахме, видяхме си приятели. Получи се страхотен празник между другото. Да, трябва по-често с кия мероприятия да има, според мен. Съгласен съм. Успех ви желая. Мерси.